Наградата за най-добра група е... Текен! Те изпъкнаха освен с това, че имаха страхотно и драматично представяне, освен това тези костюми, които виждате, те си ги изработили сами, така че отново аплодисменти. Моля ви сега всички победители, вземете си торбичките, моля. Няма къде да си вземете торбичките. Те взеха чекайте, им беше достатъчно.